Радвам се да приветствам в студиото човекът, който развива Алфа курса във вариант, в който днес той се разпространява по целия свят. Това е Ники Гъмбъл, който е свещеник на църквата Holy Trinity Бромптън. Здравейте! Каква е причината първо да дойдете в България? В България съм по покана на православни свещеници, които организираха втората Алфа конференция. Тя продължи 2 дни и аз съм един от говорителите. На конференцията присъстват около 100 свещеници, половината от които са от България, а останалите от региона – Румъния, един от Ливан, Молдова и Гърция. Има делегати от всички тези страни. Разкажете ни първо как самият вие сте станали християнин, тъй като се знае, че баща ви е бил агностик, а майка ви не е посещавала църква. Самият вие сте бил подозрителен към християните. Как решавате? Баща ми е евреин по происход и е беженец. Озовава се в Англия през 30-те. Той обаче не е бил вярващ юдеин, а напълно светски човек. Майка ми е принадлежала към англиканската църква, но не е била сред редовните посетители. Така че като малък не съм бил възпитаван в християнската вяра. Но по време на първата ми година в университета в Кеймбридж започнах да чета Новия завет. Бяха ми го дали едни мои приятели, които в този момент бяха много запалени по християнството. Те ме предизвикаха да започна да изследвам написаното в него, тъй като исках да ги оборя. Стана обаче обратното. В резултат на усърдното ми четене и изследване се убедих, че написаното там е истина, че Исус Христос наистина е бил роден като човек, живял е безгрешен живот, умрял е за нас и Бог го е възкресил от мъртвите. Завършвате Тринити коледж в Кеймбридж, но след това започвате успешна кариера като адвокат, но след няколко години решавате да се откажете от тази кариера, за да следвате богословие и по-късно да станете свещеник. Защо? Потомък съм на адвокатска фамилия. Баща ми бе адвокат, майка ми беше адвокат, сестра ми е адвокат, синът ми е адвокат, дъщеря ми в момента учи за адвокат. Дядовците ми от двете страни са били адвокати. Чичо ми е адвокат. Ако имахме котка, и тя щеше да е адвокат. Всички бяха адвокати, така че нямах избор и аз трябваше да стана адвокат. Завърших право в Кеймбридж и започнах работа като адвокат. Работих в продължение на няколко години, но винаги съм искал да бъда свещеник от онзи момент, за който ви разказах. Исках да мога да говоря за вярата си в Исус Христос постоянно. И след около 10 години адвокатска практика се записах да уча богословие в Оксфорд. След това, през 1986 бях ръкоположен като свещеник и от тогава това е моето призвание. Вие сте и автор на много книги, които са тук сега пред мен и като говорим за адвокати, замислили ли сте се някога, че може би съдбата ви е отредила да бъдете адвокат на Господа? Когато работех като адвокат, бях напълно отдаден на кариерата си, но дълбоко в себе си усещах, че Божието призвание за мен е по-различно. Мислех много, но когато реших да направя промяната, бях напълно убеден, че постъпвам правилно. Веднъж в нашето студио се обади един млад баща, който ни попита как да отговори на своята 4-годишна дъщеря, кой е Исус Христос. Има ли лесен отговор на този въпрос, така фундаментален за християнството? Това е един от най-важните въпроси, които човек си задава. Така започва и Алфа курсът с въпроса «Кой е Исус?». За да отговорим на този въпрос, се обръщаме към доказателствата, които съществуват в живота, смъртта и възкресението на Исус Христос. Аз самият, например, повярвах в Бог именно заради Исус. Не съм вярвал в Бог, а след това да осъзная, че Исус е Бог. Напротив, когато четях за живота, смъртта и възкресението на Исус Христос и най-вече възкресението, това ме убеди, че има Бог и този Бог може да се види чрез Исус Христос. Исус казва: всеки, който е видял мен, е видял Бог. Така че ако искате да знаете как изглежда Бог, погледнете към Исус. В този смисъл, Исус е човешкото лице на Бог. И дори дете на 4 години би разбрало това. Как може човек да бъде сигурен, че е християнин? Много хора казват: аз съм порядъчен човек, вярвам в Бог. Достатъчно ли е това?
Има един стих в Евангелието от Йоан, където се казва, че Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Бог обича всеки един от нас. Обича вас, обича мен и всяко човешко същество. Обича ни толкова много, че изпрати Исус да умре за нас. И на кръста Исус Христос понесе всичките ни грехове, цялата ни вина и по този начин направи възможно ние да получим прошка и да бъдем свободни, за да го следваме. Затова се казва, че Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, а да има вечен живот. Тоест, Той не ни принуждава да бъдем християни. Ние имаме избор. Да бъдеш християнин означава да положиш вярата си, упованието си в Исус Христос. Християнин означава да бъдеш последовател на Христос. По това и познаваш дали си християнин. Много хора си задават въпроса как да разбера обаче коя е Божията воля за моя живот, как да разпозная Божият глас от своите чувства, от други неща, които се случват. Имате ли отговор за този въпрос? Исус Христос е казал, че човек не може да живее само с хляб. Материалните неща не са достатъчни, за да го задоволят напълно, а чрез всяка дума, която излиза от Божиите уста. Бог винаги се е опитвал да разговаря с нас. Той ни обича и иска да общува с нас. Иска да ни напътства. Въпросът, който поставяте, е много важен. Как да разпознаем дали Бог ни говори или някой друг? Има различни начини, по които можем да изпитаме дали това е Бог. Първият е дали това, което чуваме, е в духа на Библията. Ако мислим, че Бог ни насочва да направим нещо, което не е в духа на Библията, то това не е Бог. Защото Библията е Неговото вечно слово, т.е. самия Бог. Ако това, което чуваме, не води към добро или обич към ближния, то не е от Бог. Ако противоречи на 10 Божии заповеди, също не е от Бога. Това е много важен начин да разпознаем Божието водителство. Святият Дух в нас, вярващите, също ни помага да разпознаем Божият глас. Когато следваме Христос, Той ни води и ние се учим да разпознаваме гласа Му. Друг белег, по който можем да се ориентираме, е Божият мир. В Божието Слово се казва: «Нека Божият мир да царува в сърцата ви». Ако не усещате мир в душата си по отношение на определено нещо, то това може да е предупреждение от Святия Дух да не го правите. Друг начин е чрез църквата, чрез други християни. Ако разговаряте със свои вярващи приятели и те ти кажат: «Не, това не е добра идея», това също може да е Божието водителство. Здравият разум е друг способ да се ориентираме. Ако нещо противоречи на разумното и смислено действие, то не е от Бога. Така че има много начини, по които Бог ни говори. Ние само трябва да ги разпознаем. Да, това е процес, в който се учим да разпознаваме нечий глас. Ако, например, имате приятел, когото познавате добре, и той ви звънне по телефона, щом чуете гласа му, вие ще разберете, че това е той, защото го познавате добре. Ако не го познавате добре, няма да разберете кой се обажда. Колкото повече опознаваме Бог чрез Исус Христос, толкова по-ясно ще разпознаваме гласа Му. Всички тези въпроси се съдържат в Алфа курса. Вие сте водил Алфа курс в продължение на толкова много години. Бихте ли ни казали за хора, които са преминали през този курс? Какво се случва с тях? Каква промяна се извършва? Ние описваме Алфа като една възможност да открием смисъла на живота. Това е курс, в който можеш да потърсиш отговор на вечните въпроси. Защо съм тук? Каква е целта на живота ми? Има ли някакъв смисъл човешкия живот? Какво се случва след смъртта? Възможно ли е да получа прошка за греховете си? Тези въпроси вълнуват всеки човек, но е трудно да намериш място, където можеш да ги дискутираш. Не става, ако си на футболен матч или в някой клуб със силна музика. Не върви да попиташ какъв е смисълът на живота. Алфа курсът е едно такова място, където се събират хора, които обикновено не посещават църква или пък ходят там само на Рождество и Великден. Те се събират и дискутират тези изключително важни въпроси.
Средната възраст на хората, които посещават нашите алфа курсове, е 27 години. Това са млади хора, които търсят отговор на основните въпроси в живота си. И когато намерят тези отговори за себе си и влязат в взаимоотношения с Бог чрез Исус Христос, когато преживеят докосването на Святия Дух, това променя живота им завинаги. Имаме такъв курс и в момента. Събираме се в сряда вечер и много хора споделят своите преживявания за мира, който започват да изпитват, радостта, любовта, която чувстват. И начинът, по който започва да се променя живота им, чрез прошката, която преживяват. Те споделят, че отношението им към другите хора се променя, стават по-добри. Взаимоотношението с Исус Христос извършва огромна промяна във всеки от нас. Сещате ли се за някоя история с конкретен човек? Има толкова много истории. Сещам се за един млад човек в сегашната ни група, който е служил в армията преди 19 години и в продължение на тези 19 години не е можел да спи спокойно нощем. Стряскал се е на сън и е започвал да вика поради ужаса, който е преживял. На един от предишните ни курсове дойде жена му. Тя е професор по право. Нейният живот беше променен. Тя ни разказа, че се притеснява за съпруга си, защото не може да спи нощем. А той, впечатлен от промяната в нея, дойде на сегашния ни курс. На една от последните срещи сподели, че откакто е започнал да посещава курса и е преживял този обрат, всяка нощ спи спокойно, без да се буди и не се притеснява повече, че няма да може да спи, защото е преживял прошката и взаимоотношението с Исус Христос. Благодаря ви много, че бяхте наш гост. Уважаеми зрители, това беше Ники Гъмбъл, човекът развил алфа курсът. Ако тази тема ви е заинтересувала, може да ни се обадите. Ние ще ви свържем с човека, който отговаря за алфа курса в България.